така. Той етап ще бъде нагревата да включим през модула. При същи условия амплитуда на импулсите 200 волта, продължителност на импулса 240 микросекунди, честота на повторение 12 милисекунди. Продължителност на работа отново 300 секунди. Така. Засичаме началната температура. градуса. Тока е 3,7 ампера. Сега да го пишем. Една минута. Така, изтекаха 300 секунди.
намерим. Температурата на водата. 38,8 градуса. Температурната разлика. 38,8 градуса. Тя е 52 пъти по-голяма от работа без модула, а по отношение на тока, консумацията на ток е 9,2 пъти по-голяма, отколкото без модула. Разделяме едното на другото. 52 на 9,2. И получаваме приблизително 5,5. Следователно, ефективността при включен модул нараства приблизително 5 пъти. Тук естествено да се взимат предвид обемите на стъпления съд, температурни разлики и така нататък. Това е приблизително. Това е.